Я кажи ми, облачеле бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота следобед. Аз отново съм с вас, моите зрители. И отново следващите близо 60 минути ще говорим за българите по света, за това къде са те, как успяват да се съхраняват, и за институциите, организациите и други огнища, както ги наричам аз, които им позволяват да се съхранят, да останат българи. Днес предаването, както може би вече се досетихте, ще бъде именно от поредицата Огнища. И ще бъде посветено на едно училище. Искаше ми се да кажа българско училище. Така сама се спрях да го кажа, защото вероятно моите гости биха ме оборили. Защото днес ще говорим за едно училище, което се намира в съседна нам страна. Ставало е друг път, когато сме говорили за българските училища в чужбина, че това е един особен вид училища, които юридически принадлежат на държавата, в която се намира съответната общност. Молдова, Украина, Румъния, Сърбия. Но тъй като населението в тези населени места изцяло или почти изцяло е българско, децата, съответно, които ходят на това училище, са българи, учителите, които им преподават до голяма степен са българи, в смисъл голяма част от тях са българи, затова някак си ми се иска да ги наричам български тези училища. Дали са български по дух, юридически ясно, че не са български, дали са български по дух тези огнища, ще говорим днес с моите гости от град Босилеград, Сърбия. Да, днес продължаваме да говорим за Босилеград в един малко по-друг аспект, за разлика от миналото предаване. Това са двама преподаватели в началното училище Георги Димитров Босилеград. Моя стар приятел Пене Димитров, преподавател по български език, и господин Милан Миланов, с когото се надявам да станем добри приятели, начален учител в училище Георги Димитров, град Босилеград, Сърбия. Първо искам да ви помоля да се представите на моите зрители с по две думи. От колко време работите в това училище, от Босилеград сте сами родом. За себе си няколко думи да кажете и после ще минем към училището. Аз съм Пене Димитров, гимназиален учител по български език и литература, с трудов стаж вече 30 години, а в основното училище работя от 1994 година. Mm-hmm. И съм преподавател по български език от 5 до 8 клас. Вие, господин Иванов? Аз съм роден в едно босилеградско село Дукът. В основното училище Георги Димитров Босилеград работя вече 20 години. Като млад учител просветната кариера започнах в пак едно босилеградско село, Долна Ржана. Mm-hmm. И за съжаление това беше 1987 година. Обучението от български език премина отново на сръбски език. Сега вече. А самите вие и двамата, защото така както ви гледам сте горе-долу на една възраст, самите вие на какъв език сте учили като деца, до кой клас, въобще вашето образование на какъв език е било? Аз понеже съм все пък малко по-голям, по-възрастен. Не питам. Да. Аз така, видимо. Понеже съм бил преподавател, учител, аз завърших основното училище на български език. Uh-huh. Изцяло учебната програма и всички учебници бяха на български език, естествено печатани в Сърбия, в Белград. Mm-hmm. Гимназията учих на сръбски език, но български език го изучах. В Босилеград, да. Но тя беше преди мен няколко години, изцяло там обучението е било на български език. Фактически ти си хванал вече този период, когато промените вече минават на... При вас как са били нещата, господин Милан?
Да, и аз основното училище завърших на майчин български език до 8-ми клас. След това в Босилеград записах гимназия, първи и втори клас на сръбски език. Гимназиалните класове, да. А след това записах във ранния педагогическо училище. Там всичко беше на сръбски, но за щастие там изучавахме пак български език и литература. И математиката ни беше на български език. И математиката даже ви беше на български език. Как стоят нещата в момента? Първо, няколко думи ще ви помоля. Може би вие след като 20 години работите в училището, за самото училище да ми разкажете, на нашите зрители да разкажете, от кога съществува училището, какво представлява като структура, за самото училище. Колко деца учат в него? Основното училище в Босилеград миналата учебна година имаше 706 ученици. Като брой. Да, записани 89 провалачета. За съжаление, из година в година броят на учениците намалява на подрастващите поколения. Кога са записани 89? Миналата година. Миналата, за следващата. Тези, които сега завършиха първи клас, да. Така ли? Колеги, имаме една снимка от вестник Братство направена, където точно този момент е отразен. Ще ви помоля, ако я намерите, да я пуснете. От които 11 първолачета. От тези 89? Да, относно родителите им, изразиха желание децата им да се обучават на български. Ето ги, децата, нали? Да. Това е всъщност снимката от вестник Братство, която искахме да покажем, да, на нашите родители. Да, 12 деца. Т.е. 12 родители изразиха желанието децата им да се обучават на майчин български език. 12.89, това не ли е малко? Да, жалко е. Всъщност, очевидно е, че няма да може да го караме, нали, хронологично и подред. Защото, започвайки да говорим за училището, вече се натъкваме на проблеми, нали така? Какво значи изразиха желание, да поясните на нашите зрители? Трябва да има анкета или по какъв начин се определя в каква паралелка, въобще на какъв е езикът на обучението в училище и по какъв начин се определя кое дете как да учи? От 1987 година основното училище приема един модел на двуязично обучение, според който обучението е на сръбски език. При това в определени учебни дисциплини може до 30% от учебния материал да бъде преподаван на български език. Да. Що се отнася до горните класове, историята, географията, мисля, че и 30% от учебния материал да бъде от националната география, националната история на съответната страна. Добре, а как се определя, по какъв принцип се определя, кое училище да бъде двуязично? В момента даже не говорим за българско. Как да се определи? По това време мисля, че общинските власти са приели едно такова решение, докато сега, според закона, член 5 от закона за основното образование и възпитание в Република Сърбия, ясно се вижда, че обучението на народностите, т.е. националните малцинства, трябва да бъде на майчин език. Обаче училищните власти всяка пролет при записването на първолаците, нали, провеждат анкета сред родителите, те да свободно да си изкажат мнението, дали децата им ще се обучават на български език или ще остане на сръбски. Уважаеми зрители, в момента имате възможност да видите още една демонстрация на нещо, което, както казваме, защо да бъде просто, като може да бъде сложно. Подобен проблем, ставало е дума, има и в Украйна. Законодателството дава възможност в населени места, където над 50% са българи, обучението да се въвежда български език, за Украйна говорим, да се въвежда български език, без да се провежда допитване до родителите. Въпреки това, директорите на училища, които обикновено са българи, защото селата, населените места са български, въпреки това провеждат анкета. В момента виждате същия проблем, чувате, говорим за Босилеград, където също така законодателството казва, че в населени места с съответно национално малцинство обучението трябва да бъде на съответния език,
Обаче училищното настоятелство или директор или ръководство, вероятно в различни населени места, може би е различно, въпреки това провежда допитване. За какво говорим? Какво е това? По-католици от папата ли сме или как? Да. Това е... Казва, че след Милошевич в Сърбия нещата са... идват на свое място, обаче не е още така. Демокрацията в Сърбия още далече, особено по въпроса за ползване и обучение на майчин език, включително и български език. Както казахте, член 5 от закона, тук може после да го покажем и да го приведем точно, явно посочва и е категоричен, т.е. ясно определя се, че обучението, да, че обучението, другата. Казва. Много неща си ми приготвил, да. Член Б, каже употреба на езика, образователно-възпитателната работа или процес осъществява се на сръбски език. Първа линия, втора линия, за числящите се към националните малцинства, образованието е на майчин език. Точка. Значи няма никакво изясняване, няма никакво определение, няма никаква квота от 15 ученици. Той е закон от 2003 година, който е валиден. Uh-huh. Обаче в закона до 2002 година нещо такова го има. Да, ти също го беше подготвил, където се казва, че ако по запис в първи клас се приемат 15 ученика. Само, че това е... Да, от 2002. Точно. Тоест, законите на държавата като че ли се демократизират, да. А самите ние стоим и искаме да бъде по-старо. Точно, така като закрепостени. И секретария в училището, който е юридическо лице и който трябва да тълкува законите право и същински, точно така както са, той просто увърта нещата. И както така виждате, от два закона, който един е вече невалиден и другия, който е валиден, той прави една симбиоза така. И вместо, според този член, желаещи, които искат да учат, да им се учат децата на сръбски език, те да се определят, той принуждава всички да се определят и във формата на анкета, не, писмена анкета. И там... всъщност тези 12 дечица тази година, само те учат в българска паралелка. Т.е. където всичко от А до Я е на български. Да, обаче според закона, покрай това, че те изучават всички предмети на български език, те според закона и според конституцията учат сръбски език, да, като език на държавата, официален език на страната и той е задължителен. Да, това мисля, че никой няма нищо да, против и това. Никой против, да, точно така. Така в тази страна живеят и този език ще им трябва, пък и просто така е редно, това е цивилизовано, но въпросът е, че български език според мен страда от това. Вие в каква паралелка преподавате, господин Миланов? Преди малко казах за проволачетата за тази учебна година, която свърши. Предишната учебна година аз имах това удоволствие да започна обучението на майчин език с първата българска паралелка, значи миналата учебна година, не тази, която свърши сега, с 11 дечица. И мога да кажа, много ме радва това нещо. Но от друга страна сърди ме това нещо, че из година броят на записаните първолачета, които ще се обучават на майчин език, е по-малко. За тази есен, примерно, имаме 10 деца записани. По-малко. Добре, обикновено учителите са добри психолози и познават не само децата, но за много години работа, така познават психологията и на родителите. Разбрахме вече. Ясно е, че незаконно е да се допитват. Но след като вече са се допитали така или иначе, как мислите, защо родителите пък по този начин реагират? Казахте, че да, психологията учим я във факултетите, изучаваме всичко за децата, което се отнася. Разбира се и за родителите. Но много често мисля по този въпрос и не мога сам на себе да си обясна някои неща. Примерно не ми е ясно
обяснението на един родител, който не иска да запише детето да се обучава на майчин език. Причините са или, извинете, работи в общинските власти или някъде на друго място, а във вътрешния джоб носи български паспорт. Или кара кола с български табе. Кола с българска регистрация. Да. Това, тази психология, такава психология на мен не ми е. Няма по факултетите, затова едва ли учат. Може би след години ще почна да учат по факултетите. Да. Тая психология. Очевидно много неща още трябва да се случат, може би, за да почнат хората да мислят друго. Защото изпълнението или неизпълнението на законите с едни или други действия може да се промени, нали така? Да. Обаче хората как да променим? Аз така акцентирам върху тези неща, защото, уважаеми зрители, това са проблеми, които се срещат навсякъде, където имаме историческите, наречените исторически общности и училища от този тип, за който говоря в момента, където населението е българско, училища са държавни на съответната страна и имат право, дадено от закона, да учат роден език. Обаче не искат да го учат. Добре, тогава нека да поговорим за това по какви, как се учи този български език. Вие ми донесохте страшно много и страшно интересни неща, част от които ние успяхме да заснемем. Колеги, ще ви помоля да покажем учебниците. Имаме първо една корица снимана на най-стария учебник, всъщност най-стария, с който разполагате, Христоматия от 45-та година. Първо ще го видим него. Това е учебник, който е, това е корицата. Моля за извинения, уважаеми зрители, за качеството, но просто това наистина е много стар учебник и ксерокопия, което все пак да ни дава представа. Той учебник е издаван в София. Долу се вижда, на монитора не се вижда много добре. Обаче по този учебник са учили в Сърбия, така ли? Да, това е учебник за гимназиите, Христоматия по българска литература, по български език и литература. И този учебник не е само, че е бил в употреба от 1941 година, т.е. втора, когато тези краища биват в състава на българската държава, но продължава да бъде и след Втората световна война, и което е най-показно така, и хората по това време не могат да си обяснят. И по време на Информбюрото след 48-ма... Включително и тогава се работи по учебници, да, които се издават. Значи не са забранявани. Точно това ще да кажа. Това да не е, може би, някакво недоглеждане. Никой днес не може да си постави въпрос, дори никой от общинските власти тогава и така наречена държавна сигурност и други институции, които за Втората световна война били са така по-разгърнати, много по... наблюдателни. Това е период, в който българското се е потискало. Да. Може би, че в Титова Югославия, как да кажа, според конституцията всички малцинства си учат на български език, което и останалите учебници, да, на съответен език. И това нещо е останало. И останалите учебници са ползвани, това е само пример за Христоматия, обаче и математика, география, история са ползвани от България. И никой не е поставил въпроса какви са учебните съдържания, дали има националистически идеи, дали шовинистически идеи. Да, защото след като е издадено в България, да, може да пише всичко. Естествено, да. И едвам през 60-те години започват учебници, които да се печатат... Да, имаме възможност да ги покажем, да, и тях на нашите зрители. Да се печатат в Сърбия на български език. Да. Сега това ще са... видят. Да. Най-различни учебници. Ето, примерно, това е Знание за природата и обществото, обществото, да, за втори клас на основните училища. Това е един учебник от коя година беше? Тук е... 70-те години. Да. Общо взето горе-долу така са изглеждали учебниците в България по това време. Може би някаква обща такава полиграфия. Това е аритметика. Това е аритметика. Това е, т.е. геометрията. Да. Ето е геометрия. По същия начин. Това е малко по-ново издание. Изглежда. Всичко това, уважаеми зрители, е на български език. Това са учебници, които са на български език. Не са по-български език, но на български език.
моята тетрадка за работа по български език. Тук забележителното е, че авторката е сръбкиня. Да, Мита, нали, т.е. автора, да. Мита. Всъщност това е Мита, да. Мъжко име. Да. Да. Мита, Мита. Значи не е имало още професионален кадър. Но са сърби писали учебници на български език, което е, разбира се, един положителен, разбира се, положителна крачка. Това е действащата. Това в момента, обаче аз затова помолих колегите да задържат, докато говорим за другия учебник, защото тук ти обърна вниманието ми, че това е учебник по български език, който обаче вече е съвременен. И издаване. Не, 80-та година. 80-та, обаче да. Е в употреба, няма обаче, ново издание. Обаче, уважаеми зрители, нарочно набиваме камерата, за да видите, че учебника по български език, а горе всъщност имаме йота, имаме и, да, имаме букви, латинич, които са характерни за букви от латиницата, сръбската от сръбската азбука, да и от латиницата, и което обръква децата, като видят български език, граматика по български език. И си поставят въпроса, каква е тази буква в български език? И си правят извода, че български и сръбски смисъл, да. Азбуката е една и съща. Да. Значи, подходящо техническо решение. И тук вече има едно нещо, което е изключително, изключително интересно. Това, уважаеми зрители, е учебник по аритметика за пети клас на основните училища. Учебник издаден 1965 година. Нали, може да го видим, колеги, учебника? Това е, да? Да. И в този учебник има една много, много интересна задача. Може би има някакъв технически проблем. Сега ще ни я покажат колегите задачата. През учебната 1960... Това е условието на задачата, уважаеми зрители. През учебната 1961-1962 година в... Какво беше това? Социалистическа федеративна република Югославия, да. Е имало основни училища, както следва. Две точки. И започваме. Албански. 870 училища, 142275 ученик. Български. 89 училища, 6862 ученици. Унгарски, словашки, турски, италиански, чешки и така нататък. И в задачата се пита... Колко всички училища са имали народности в съответната Социалистическа федеративна република Югославия през учебната 61-62 година? И какъв е броят на учениците в тези училища? Това е изключително интересно като факт, да, че има където, такава, да, задача. Където един обществен въпрос, въпрос от ежедневието, от всекидневието на хората е сложен във формата на задача, защото и останалите малцинства, т.е. това е учебник и на сръбски език, само преведен на български. Да. Този учебник са ползвали всички учащи се в Република Сърбия тогава. В една математика, всъщност в един учебник по математика, има заложено познание, да. В смисъл информация, да. Която е не свързана с математиката. Да. Тук още интересен е факт, че тогава 89 български училища 89, има, да. А сега имаме две, т.е. три паралелки само на български. Къде сме отишли, колко сме спаднали, колко сме назад. Чакай. Как три паралелки на български? В смисъл, че тогава обучението е било изцяло на български. Да. И сега ние имаме две паралелки, от есента още една, т.е. в трети клас, първи, втори, трети, ще имаме три паралелки, които учат изцяло на български. В Босилеград? Да. И на друго място никъде. В Цариброд нямаше ли? Не. Те първа, преди известно време ми гостува директорката на гимназията. Е, в гимназията и там се опитват. Първа за тази година са заложили и между другото имаше точно в деня, в който беше тук госпожа Снежана Симеонова, очакваше се всеки момент да стане ясно ще го бъде ли или няма да го бъде. Да. И ние обещахме на нашите зрители да им го кажем. Тези учебници в момента така, но това са учебници, които са до тук, всичко това, което видяха нашите зрители, това са до началото на тъй наречените демократични промени. До 90-те години. До 90-те. Когато изцяло минава обучението на сръбски език, а български се запазва в платформата на чужд език. Mm-hmm. И след това му придават вече атрибута като майчин език, но и ден днешен той и в Босилеград, и в Цариброд, в тези паралелки, където се учат на сръбски, mm-hmm. той се изучава с 2 часа седмично, където
е крайно символично. Два часа седмично изучение по А в тези само две паралелки, три, т.е. които са първи, втори, есента, трети клас ще бъде, те изучават български език като майчин с 5 часа седмично. Обаче това е много малко, както ви, колегата каза, от 89 ученика, само 10-12 учат на български език и качествено, съдържателно изучават български език като предмет. Значи, вие в момента преподавате на българска паралелка. Да. И по какви учебници сега работите с тях? И миналата година, значи, първи клас, тази година второкласници бях. Работим по български книги, значи, издателство Просвета. Да. Мой син също с по такива учебници. Значи, това е за българските паралелки. Да, за българските паралелки. А не българските паралелки, т.е. тези, в които езика на обучение е сръбски, те учат ли български? Да, те учат български. Първи и втори клас, 2 часа седмично. За първокласниците буквара. Всъщност и това е буквара, по този който буквар, учи. Ще помоля колегите да го покажем. Това е може буквара. Би е стар вече 30 години. Той още от Титово време, нали, тук пише, че е преработено изданието. Според мен няма само Титовия портрет, го няма тук. Портрета? Да, портрета. Не, вместо място, неговия портрет има? Е Кирил и Методий. Това са буквите, тук да. Вече няма. Така, и всъщност да. На това място вие на казвате, място, че преди да, е бил. Тях, славянските, да, нали, братя Кирил и Методий. Благодаря. И друго какво? И друго те това е. Нищо повече по български език не изучават, и което е, за тях вече български език не е задължителен. Той е свободно избираем предмет. А, т.е. той, освен че е само предмет и обучението е по-сръбски, да. Той не става е свободно. Да. Родителите началото на учебната година се изясняват дали децата ще им изучават този предмет. Ако се определят родителите, тогава го изучават. Ако не, не. И фактически ние ще имаме положение, където българи, изконно българи, по всички белези са българи, по език, вяра, произход, не искат да учат на български език. Господин Миланов, те при вас идват съвсем мънички. Значи аз ще ви кажа как е при нас, в нашите села, в Бесарабия. Там езика на обучение беше руски. И всъщност продължава в момента, да речем в момента, още по-интересно е, защото руски беше много години, сега държавите са Украина и Молдова, сега пък борбата е между руския и държавния, българския, така сложно е. Въпросът, мисълта ми беше друга. Началните учители при нас имаха следния проблем. Когато първолачетата идваха при тях, те не знаеха руски. Особено тези, които не ходиха на детска градина, които са гледани от баби и дядовци. Те си говориха само на български. И говорейки си само на български, обаче отиват в училище, започват да учат на руски и в един момент, колкото по-нагоре, толкова български отстъпва и в крайна сметка си отива в бита, в къщи, в кухнята, в градината. Как е в това отношение? Още да. Повече ви пък сте толкова близо до България. Все съм си мислила, че някак си по-сте свързани. Да, обаче един такъв проблем има и при нас. Трудности има. Защо? Затова, защото в детската градинка, обучението е на сръбски език, за съжаление. За селските среди мога да кажа, че там няма скат, няма BTV, няма канала едно. Те гледат държавната телевизия на Сърбия. Други вестници мисля, че нямат по селата. И така децата там слушат сръбски език, у дома говорят диалектно. Да, аз имах като дойдат в училище, българския, като говорих за български. Да, като дойдат в училището, трябва да говорим български. Има трудности. Трудности прави на децата това изразяването. Да. Друго може би не. За това, може би това е причината, че родителите така не искат да ги дават. Да, но мисля, че има трудности и когато учат сръбски. И там правят. Да. И там има трудности, не може да е. Създава проблеми, за който иде един език. Да.
Обаче те са малки, те са, казвам, често пъти като гъбичка, която пие вода, да, опиват и... Трети, четвърти клас вече са други. Но в първи клас, втори клас има трудности. А как говорят помежду си? В междучасията? Диалектно. Диалектно? Да. Но на български, не на сръбски? Естествено. Да. Еми, това е според мен положителният факт все пак. Да. Да, има тук. Тоест, това е основата, върху която може да се стъпи. Да. Тук е... Да добавя. Да, да. Да, тук е психологически елемент, който го казахме в началото, е дълбок и неизяснен. И аз често пъти така на шега, на майтап казвам, че върху нашия проблем много хора могат да си изкарат дисертации, докторски дисертации. И... Това дете, което го майка му или баща му го води за ръчичка в първи клас, то клетото не знае къде се намира и едно от притеснение, от страх, а баща му и майка му предопределят бъдещето. И днес имахме записването на кандидат студентите и да. Те са вече пълнолетни, два месеца и повече подготовки с тях правихме там. И те сега обвиняват родителите си, някой така се малко и вулгарно изразяват към собствените си родители и до известна степен и презират, защо са им предопределили съдбата, кое им е тяхното право било да им предопределят съдбата да учат на сръбски език, когато ето 45-6 гимназисти, абитуриенти, които са завършили в Босилеградската гимназия тази година. Само 4-5 деца са се записали, опитали са се да се запишат във вътрешността на Сърбия. Това е, значи, около май 90%, повече от 90% са дошли. Само нека да поясним на нашите зрители. Уважаеми зрители, днес в София, в сградата на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков, се проведоха кандидат-студентските изпити по постановление номер 103, за което неведнъж ставало дума в моето предаване. Това е постановлението на Министерския съвет за обучение в български висши и полувисши училища на деца на българите в чужбина. И по това постановление всяка година се провеждат такива изпити, като за Украина, Молдова, Румъния, всъщност за Румъния не съм сигурна, комисията ходи на места да провежда такива изпити. Те вече минаха, а днес в ВТО Тодор Каблешков се проведи изпита за Сърбия или и за Македония. И всъщност моите гости днес са и по този повод в България, макар че ние отдавна плануваме това гостуване, просто така щастливо се стекоха обстоятелствата. И още веднъж сега ще помоля да кажеш колко деца доведохте вие само от Босилеград. 44 деца днес се явиха. А от Цариброд спомняше си колко са, защото ви заедно пристигнах. Около 30. Да, около 30 деца от Цариброд и 44 деца от Босилеград, уважаеми зрители. Това са над 70 желащи да учат в български вузове, при положение, че тези деца, ако са учили български, са го учили 2 часа седмично, да, или някой може би въобще не са го учили. Има ли такава? Които са завършили във вътрешността. Във вътрешността на Сърбия. Не са го учили. Василият, който е завършил, го е учил. Обаче толкова с една такава опростена програма, с оскъдни знания, и което и подготвителните тестове, подготвителните лекции показаха, че им лисват сериозни знания. Налагало се допълнително, т.е. допълнително подготвителни курсове. И след изпита казаха, че някои въпроси са сериозно, така, не много трудни. Не много трудни, обаче в сравнение с съдържанията, които са изучавали, програмните съдържания и учебни материал, им е бил неясен, т.е. не е усвоен, не е изучаван. А знаете ли какво си мисля? Че може би нещата са двустранни. Може би, ако тези деца по-често идват в България, ако по-често от България идват деца на гости, ако тези деца, примерно, живеят в домовете на българите, т.е. ако този контакт бъде по-тесен, може би ще се промени и въпросната психология на родителите. Може би повече деца ще кажат, искам да уча български.
Отговор на този въпрос наистина не може да се даде така е с едно изречение. Той е много пластов. И самите родители да ги питаме, както в началото казахме, те сами не могат да отговорят. Това е едно наследство. Историческо наследство. Да, но то трябва да се преодолява. И това е историческо наследство, казва след 2000-та година в Сърбия са променени обстоятелствата. И законите, които е държавата приела, те са в унисон с европейските закони. И ние, колкото някой да ги нападат, ние не можем да ги приемем. Това са корпус деликти. Това са факти, които не могат да бъдат... Да, опровергани. Да, и от Белград сами ни упреква, защо не искаме да учим на български. Ама, обаче аз го това то виждам... То просто стига до един това, това го виждам от народната поговорка. Според народната поговорка, царя дава, падария не дава. А кой е падария? А падария са директорите в училищата, кметовете, началниците на отделни отдели, културни просветни институции, там, които са от, на държавно равнище. И самият кмет Босилерът казва, декларативно казва, да имам аз дете, би го записал на български език да учи. Обаче с жажда чака преброяването и тези, които се определят да учат на сръбски език, той им на тях честити. И което е куриоз сега, тази учебна година, т.е. той заяви публично, че есента, тези, които са се определили на сръбски език, общината ще обезпечи учебниците да бъдат безплатни. Значи той по един некосвен направо... Този човек откъде е? Той е от Босилеград. Той направо значи, подтиква, подпомага денационализацията и асимилацията. И обаче се крие зад лозунка всичко е демократично, всичко е без натиск, право на избор, според определение на родителите и т.н. Обаче родителите, без да си поставят въпрос за бъдещето на детето, те правят сериозна грешка в самото начало. Какво може да направим? Какво може да направи България? Какво могат да направят българите? Ето тези зрители, които стоят в момента пред телевизорите, всички ние нещо можем ли да направим или просто трябва да стоим да чакаме да минат още 50 години, за да забравят хората, че е имало тоталитаризъм? Аз ще се кажа с две изречения, може колегата да допълни. Според мое виждане на нещата, като и член на Националния съвет и там председател на Комисията по образование, мисля, че трябва много по-голяма мащабност и т.е. масираност в подхода на анимация, на обяснения, на... Кой трябва да го прави това? Това трябва сами правителствата, организациите на двете държави. И един ние имаме зачертана една такава тема, един вид кръгла маса, националната идентичност и европейската интеграция в бъдеще, където е, естествено България е вече там, където е мястото, Сърбия се стреми, и да видим какво ние би загубили, ако се учим на български език, и какво е това толкова голямо престъпление, ако учим или ако не учим? Кой организира тази кръгла маса? Тая кръгла маса ще организира Матицата на българите септември месец, така, където ще поканим предимно експерти от институти, етнографи, етнолози, политици от двете държави да кажат, тая кръгла маса няма да бъде само научен. Тая кръгла маса ще бъде пред обществеността. Ще продължим разговор на тази тема. Има зрител на телефона. Ало? Добър ден. Ало, госпожо Манджукова, добър ден. Здравейте, господин Иванов. Радвам се. Привет на вас и на вашите гости. Искам да ви кажа, че съм напълно съгласен, че точно е момента да се намеси държавата. Примерно може да стимулира целият този процес, примерно с най-елементарни екскурзии, които да бъдат организирани от тия места, от Поморавието и от западните покрайнини, на малки ученици, на малки деца да се запознаят с историческото наследство на България, да знаят каква е била България на времето, защото не съм запознат, но мисля, че не им се обяснява много добре историческата роля на България на времето в Европа. И нека не забравяме, че на два пъти тя все пак Сърбия е била в границите на България, при Симеон и при Самуил. И имам два въпроса към вашите гости. Да. Каква е точно квотата на студенти от Поморавието, изобщо от Сърбия в България? И втория ми въпрос е във връзка с името Георги Димитров. Димитров. Не смятат ли някак си, че той е един от хората, които е хвърлил последната буца пръст върху ковчега Македония все пак? И да се сложи някакво
име, да речем, възрожденско или на някой по-виден българин. Благодаря ви много. И аз много ви благодаря за включването. Значи, първи въпрос е, каква е квотата? Значи, тези 74 деца за колко места се борят? Тези 74 места се борят тази година за 14 места, което е... 14 места за Сърбия, да. За цяла Сърбия, реално погледно. До миналата година имаше 7 места за кандидати от вътрешността на Сърбия, 30-35 за общините Босилеград и Цариград, т.е. Димитровград. И така беше до април месец някъде. Фигурираше това число, да, тази бройка. Да, защото на 8 декември, когато правихме... Не на 8 декември. Да, всъщност, по случая Западните покрайнини, когато на гости ми бяха деца точно от Босилеград. Бяха Новица Николов и Адриана. Второто име не го помня. Симпатични деца, третокурсници, и те споменаха, че са 30 места и че това е много малко, че желаещите винаги са много. След това правих предаване с студенти, по случай студентския празник. Също така имахме представител, също беше между другото от Босилеград, така се случи. Борислав Божилов беше. И пак така се обърнахме включително към така власт имащите с идеята, когато се правят квотите за тази година, че би било добре за Западните покрайнини да се отпуснат допълнителни бройки, и какво се оказва, че те са намалени 50% да. Плюс едно. Оправданието, 14. Най-новото оправдание и обяснение е, че квотите, местата по определени страни за българите в диаспората са определени според общия брой на населението. И тъй като, че официално в Сърбия има около 20 000 българи, за разлика от Украина, Молдова, Албания, където това българите ужасно. Са много. Има още един зрител на телефона. Ало? Ало? Здравейте! Добър ден! Слушам ви. Искам да се обадя. Добър ден на предаването. Добър ден, госпожо Тодорова. Слушам ви. Искам да запитам вашите гости. Много пъти съм се опитвала. Аз имам тази кръв от Босилеград. Майка ми е родена в село Злидол. Така. И искам да разбера дали съществува той село, понеже тя почина и винаги тъгуваше, не можа да се отиде в нейното село. А живееше в едно село Босилеградско, да. От Врачански окръг, село Манастирище, там беше женена. Аз живея във Варна и така много ми е мило да науча дали това село съществува. Добре. Там някога е нямало училище, тя не е можала да учи, а нейният брат е учил в съседно село ще там някъде. Ще ви отговорят моите гости, да, те вече си говорят нещо помежду си. Благодаря ви много. Имаме ли още колеги зрители? Нямаме за сега. Ами, за Злидол, после ще отговорим и на втория въпрос на господин Иво Иванов. Какво се случва в Злидол в момента? Има ли го това село? Злидол, да, две села са. Нови Злидол и Стари Злидол. И в двете села има 4-класни училища. Мисля, че в Стари Злидол има 3 дечица, които са ученици. В Нови Злидол 2. Какво значи това? Едно 4-класно училище с 2 ученика. 4-класно училище с 2 ученици. Да, един учител, 2 ученика. Един първи клас, Стари Злидол, понеже са отдалечени едно от друго селата, има още едно 4-класно училище с 3 ученици. Това е, за съжаление, нашите 4-класни училища в селата са такива. Един ученик, 2, 3. Най-вече до 9. Аз не знам как да реагирам, да ви кажа. Мен ми се струваше, че това вече не е възможно. И да, при нас още е възможно. Да. Ух. Да отворим господин въпрос, Иванов, да, за името Георги Димитров. Няколко пъти на учителските колектив... По същия начин реагираха, когато го изписвахме името. Аз пак така на шега казвам, вие изпъдихте Георги Димитров от България. Ние го приехме в Сърбия. И ние, той намери оточище в Сърбия. В Белград, разбира се, има още улици, които носят неговото име. В Босилеград... Цареброд все още се казва Димитровград. Да, ето Димитровград и училището в Босилеград. И казвам, той си... Неговия дух на спокойствие си живее в Сърбия. Малко шегата може би не е на подходящо място така. И на учителските колективи, заседания на училищния съвет няколко пъти сме
започвали тази тема. Да, този въпрос. И директора все обещава. Плюс това, че той името му е Методи. И каза, ай да прибавим и това Кирил и да стане училището Кирил и Методи. И той декларативно е все така съгласен, обаче 24 май си минава с година след година и си остава също това име. Може колегата по-добре да запознато вътрешността на проблема, понеже той е по-отдавна работи там. Да. Да, но не толкова. До сега не помня, че е раздвижена някаква инициатива за... Сериозна, да. Сериозна за променяне името на училището. Знаеме кой е бил Георги Димитров. Имаме хора, имаме имена от Босилеград, с които се гордеем и училището може да носи едно от тези имена. Примерно Йордан Захариев, Емануил Попдимитров. Да, става дума за... Но за сега никой не е развижал една такава инициатива. Ние често в това студио говорим и ето и нашите зрители, тези, които се обаждат, нали, много често казваме, че България трябва до голяма степен наистина България може да направи много неща, но това България не може да го инициира. Да. Името, разбира се, трябва да си да. Самите жители, самите преподаватели, родители, които живеят там, които се обучават. А около въпроса, който беше при господина поставили за екскурзии и подобно нещо. Да. Ние беше коментар по-скоро. Да, да. Само за секундичка, пене, защото има още един зрител. Ало, нека да е последен, колеги. Ало. Ало. Здравейте. Аз ли съм? Вие сте госпожа Митрева, радвам се да ви чуя. Добър ден. Привет на тази хубава българка, която толкова милее за българското. И се уверих и миналия път, когато бях в предаването. Привет на нейните гости, с които лично се познавам. Господин Сене Димитров, вие повдигнахте един въпрос, който аз умишлено премълчах в миналото предаването миналия път за вашия кмет. Вие имате такива прекрасни имена, като Тодор, като Йордан Захариев. Емануил Поп Димитров, който защити българщината и българското малцинство в Женева. Но вие имате и предатели във вашия град. Хей, българи от Босилеград, толкова ви обичам и това, което чувам сега, че си не записвате децата да учат български език, силно ме заболя и ме разтресе. Аз занесох паметна плоча за Йордан Захариев, защото той е мой любимец. 4 години вашия кмет я държи в шкафа и не я поставя. Къде се намира той кмет, българин ли е? Как не го е срам? Аз му звъня непрекъснато на 1 ноември, на 24 май, на всички български хубави празници. Служи плочата, бе, българин, ако се наричаш и си българин. Само обещава и лъже. Моля ви, господин Пене Димитров, идете, вземете плочата от този предател български, поставете я в... Сложете я на училището, влизайки в училището, децата да видят кой е този Йордан Захариев, дето написа краището, книгата за Кюстендилското краище, откъдето разбрахме кои сме, какви сме и така нататък. Възмутена съм, пропуснах го миналия път умишлено, но сега вече ви разбрах, да, защото че искахме да кажем колкото може повече неща. Много ви благодаря, госпожо Митрева, за това емоционално включване. Да поясня на нашите зрители, който не е гледал миналото предаване. Госпожа Ангелина Митрева, заедно с Бойчо Димитров от Босилеград, ми бяха гости миналата събота, когато говорихме за връзката между Босилеград и Козлодуй, за една възстановена връзка между два града, които са част един от друг, тъй като част от Козлодуй са всъщност босилеградчани в началото на века, преселили се в Козлодуй с царски указ. И наистина в предварителния разговор с Митрева ми спомена за този проблем, но просто не остана време миналата седмица да говорим за това. Никога не стига времето да говорим за всичко, но този проблем наистина съществува и тя ви каза, влезте, вземете плочата и я сложете, ама не става така. Просто не става щом така. Щом самия кмет няма нагласа и желание и воля това да го направи, обществеността трябва да знае
На какво мнение? И тъй като преди така и така стана дума и за връзката между Босилеград и Козлодуй, а преди това бяхме започнали да говорим за връзките, за екскурзиите, за тези неща, които могат поне духом да подкрепят децата в Босилеград. Искам да помоля колегите да пуснем видеоматериала, който не успяхме да пуснем миналата събота, а именно за гостуването на българчета от Босилеград в град Козлодуй. Един материал, който е подготвен по наша молба от приятеля на телевизия СКАТ и на предаването Облаче Лебяло, предаването част по България, господин Веско Цветанов от Козлодуй, на когото много благодаря. Просто за мъничко, поне нещо хубаво, нещо светло да чуем в това предаване, което стана, за съжаление, като много често се случва, много тъжно. Имаме ли готовност, колеги, да пуснем материала? Благодаря ви. Като гледахме този материал, вие казахте, че и началното училище, защото това бяха ученици от гимназията, вие ми казахте, че и от училището са ходили. Докъде ходиха вашите деца? Миналата ясен, през октомври месец, бе организирана и проведена екскурзия в Кюстендил, Благоевград, Дориловския манастир. За тази година пак беше запланувана една екскурзия, обаче сега започват почивките, морето, mm-hmm. ще остане за наесен пак до Пловдив. С удоволствие ли се записват за тези екскурзии?
Усещате ли желанието да дойдат в България, да видят тези екскурзии са точно за тези, да, които учат българските паралелки. За българските паралелки, да, говорим. Да. И също Националният център за отдих и почивка е организирал, да, т.е. запланувал за тези 25 деца, които са 11, 12 и 13, и с по един родител 10-дневна почивка на Черно море през лятото. Безплатно. Общо взето, винаги съм казвала на моите зрители, че живото предаване е нещо непредсказуемо. Знаеш, с теб се познаваме много години. Общо взето, много сме говорили. Не очаквах това предаване да бъде толкова тъжно. И все пак, в последните две минути, които ни остават, искам да кажете така няколко думи, в смисъл, огнище на българщината ли е училището в основното училище, ще остане ли българското, ще прибъде ли българското? Аз съм... Вашето мнение и на двамата. Аз съм оптимист и с новото време, с нови кадри, мисля, че все повече и повече ще се записват деца да учат на български език и българщата ще оцелее. Господин Милано, вие? Да, само ако може накратко един въпрос до господин Иванов. Да. Отговора до господин Иван. Какво може да направи България за, да, нас? Или... Да. Най-напред, ние трябва да бъдем наясно. И учителите, и родителите, и училищните, и общинските власти, да знаем какво искам и тогава да търсим помощ. Много ви благодаря. За българщината надявам се оптимистам и аз. Уважаеми зрители, моите гости казаха най-важното в това предаване. Преди да търсим помощ от някого, трябва да си помогнем сами. Това е един нещо, което е валидно за всички българи, където и да сме по света. И аз бих добавила и да си помагаме. Да си помагаме който с каквото може. Всеки да направи нещо, това, което може той, за да може българите навсякъде по света, където и да сме, да си оставаме българи. Да оставаме част от на обща световна България, която не познава разстояние, граници и визи. С вас ще се видим следващата събота. До тогава останете с програмата на телевизия СКАТ. Гледайте и повторенията ни в понеделник от 16 и във вторник от 23 часа. Я кажи ми, о, блашеле бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.